Това, което казахме много ясно, е, че този тандем Борисов и Пеевски се опитва да ни набута обратно в това, което предизвика протестите през 20-та и 21-та година. Ние в този живот не искаме да живеем отново. Затова всъщност влезохме в политиката. Никой от нас не е мечтал да става политик. И аз не съм искал да ставам. Защото България може да се развива по-добре. Доказахме го. Всички числа показват. Последните 3 години, въпреки пандемията, въпреки войната, въпреки енергийната криза, България настига Европа 3 пъти по-бързо. Ама заедно доказват с тях го и хората. Я догонвахте и Тези Европа. 10 месеца Точно с бяхте тези заедно. двама души. Ама по нашата програма. Айде да се върнем 1 година назад. Вие сте в новините, помните много добре. Опитаха се да направят правителство. Спомнете си, това така удобно се забравя сега. С първия мандат не можаха. В последния момент, ако си спомняте, Корнелия Нинова каза: аз няма да участвам. И тогава ние казахме: добре, ето ни е програмата, ето ги задачите, които искаме да решаваме, искаме по-високи доходи, искаме повече инвеститори. Успяхме. Рекордни инвестиции миналата година. Ама то става с икономическа политика, която няма нищо общо с постната пица и ниските Ама това заплати. са цели и на другите две политически формации. Техният прочит пък за инвестициите, че са на най-ниски нива в сравнение с годините назад. Ма това е, вижте какво. Когато се борави с числа, числата са абсолютно ясни. 7 милиарда лева чуждестранни инвестиции. Нито една година след 2009-10, 2008 всъщност насам, не сме имали такива инвестиции. Така че то едно е да си говори, защото Борисов си и говори така, както казвам аз, врели не кипели, пак ще го кажа. А когато се борави с думи, трябва ли да им вярваме? След тези избори по никакъв начин няма да бъдем в коалиция с Пеевски и Борисов. Ами ние им дадохме шанс. Дадохме им шанс, ако искат да тръгнат по пътя, в който хората искат. Знаете ли, абсолютно ясни са всички проучвания. 80% от хората искат промяна. Искат по-добро здравеопазване, по-добро образование, по-високи доходи. 80%, 83% го искат от хората. А защо 16% или около 16% искат вашата промяна? Само 16%. Ами защото все още ни асоциират с двете други лица от плаката. Това е... Ама вие не направихте ли така, че да ви асоциират през тези 10 И направихме, защото искахме да предвижим страната напред. И всъщност, ако бяхме продължили още 9 месеца, нещата щяха да изглеждат много по-добре. Но това, което видяха тези, че може би като успеем, ще стане ясно, че най-добрият министър-председател изобщо не е Борисов. В тая държава има още поне дозина хора, които могат да управляват много по-добре Нов държавата. тип управление, този път с договори с ясни параметри и срокове. С ГЕРБ. Възможно ли? Аз за момента не виждам как ще стане. Защото всички предупреждения, които отправихме, че докато Пеевски командва това дуо, докато Борисов защитава статуквото в правосъдната система, антикорупционната комисия, политизирането на здравеопазването и образованието, това са нещата, които възмущават хората. И ние няма как да бъдем съучастници в това нещо. Опитахме се да го променим, но те се стопираха всичко и казаха: не, сега ще се върнем на нашето. Ще го правят без нас. Категорични ли сте в това след опита, който имат? С Борисов и с Пеевски сме категорични точно заради опита, който имахме. Ако пак ви предложат някое красиво евроатлантическо лице? Вижте, те можеха да си довършим програмата и тогава да се погледнем назад и да кажем: ето вижте какво успяхме да направим. Те всъщност бутнаха евроатлантическото лице под автобуса, само и само за да не се види, че можем да управляваме по-добре от тях. Ако ГЕРБ и ДПС застанат отново зад Мария Габриел, как бихте процедирали? Те проиграха този шанс. Те го имаха. Защо не направихме ротацията? Имахме програма, имахме задачи заедно и те казаха: не, ние повече с това не искаме да се занимаваме. Коалиционно споразумение обаче, което пък вие не одобрявате. Обратното. Не искахме коалиционното споразумение, което беше готово. Не е коалиционно, беше споразумение. Да, нарекохме го споразумение за съвместно управление. Сложихме го на масата. Нали знаете кои бяха трите неща, които изгърмяха всичко? Едното е да има срокове за реформите. С други думи, ще имаме работеща антикорупционна комисия, ама някога. Кога някога? То корупцията и сега я има. Второто е, ще направим конкурси, които да са честни, ама по нашия начин. Така че пак да назначим партийните калинки и партийните протежета. Ама то не е само за съдебната система. Отново, болници, училища, всичко това върви по
по стария начин искат да го върнат. Няма как да бъдем съучастници на това нещо. Това означава ли, че оставате в опозиция? Не. Ние се борим, за да спечелим на хората доверието, че можем да управляваме по-добре от тях, защото знаем, че можем да го Ама след управляваме. 9 месеца заедно с тях, може ли за един месец да ги убедите, че вие сте разкачени съдове и всеки функционира по различен? Виждате ли ме да съм притеснен сега? Не. Защото съм абсолютно спокоен, че знаем как трябва да се развие България. Показахме как трябва да се развие. Остава това да го обясним на хората и те да ни се Възможно ли доверят. обаче да съществува правителство без ГЕРБ и ДПС? Реалистично. Вижте, ако искат хората да си изберат ГЕРБ и ДПС, да си изберат тяхната стабилна бедност, нека да си ги изберат. Това ще видим. Това, което знаме, че България може да се управлява и развива много по-добре от това, което ни предлагат тези двамата. Какъв ще бъде